Изключително много благодаря за поканата и възможността да участвам в международната интердисциплинарна конференция "Заедно можем", организирана от Юридически факултет, Педагогически факултет, Факултет по икономически и социални науки. Самата аз съм възпитаник и на трите факултета, като по-настоящем съм докторант по докторска програма "Национална сигурност". Разглеждам емоционалните капани и методите за контрол, използвани при сексуалната експлоатация и трафика на хора. Фокусирам се върху психологическите механизми на манипулация и техните последствия. Целта е да повишим осведомеността и да предложим конкретни насоки за разпознаване и противодействие на тези практики. Разглеждам и реални случаи, които илюстрират типичните модели на контрол. В емоционални капани и контрол при сексуалната експлоатация чрез лъжа, зависимост и страх попадат жени и млади момичета. Контролът над жертвите се осъществява чрез добре структурирана триада от манипулативни техники. Първо са лъжите, след това се изгражда зависимост и накрая контролът се затвърждава чрез страх. Заедно тези три механизма създават невидими окови, които често са много по-трудни за разкъсване от физическите. Пътят на зависимостта е циклична структура, която започва с вербуването, първоначалния контакт, който се базира на измамни обещания за работа, любов или по-добър живот. Ефективният отговор на трафика на хора изисква мултидисциплинарна координация между полиция, психолози, социални работници, юристи и неправителствени организации.